Здравейте, казвам се Димитър Георгиев, ресурсен учител съм, старши юра по хокей на трева за хора с увреждане на националния отбор и на клубния отбор Непримиримите РЦПППО Пловдив. Искам да ви съобщя нещо много хубаво. Имам щастието да бъда в момента в Бостън, Масачузетс, Съединените американски щати, по програма за спорт за социална промяна, за да видим как тук в американските щати адаптират хората с увреждания, как ги адаптират в училищата, как ги адаптират в колежите, как ги адаптират в спорта и като цяло какво може да се подобри за тяхното функциониране. И всъщност ни предстоят много хубави 2 седмици, в които ще успеем да видим как работят хората в Съединените американски щати. Ще ви показвам училищата, спортните центрове и всичко, което може да бъде полезно за развитието на нашите прекрасни деца и атлети. Базата на Special Olympics в невероятни условия за тренировка. Има висши склада, 2 склада с пособия. Ние имаме, ни дойдохме в училището, в което ще видим как нашите деца с специалните потребности работят, учителите с тях и имат практически упражнения. В момента присъстваме на баскетболна тренировка. Имат игра 6 на 6, обединен баскетбол. Това е залата, в която се провеждат тренировките след училище, на местното училище. Страхотна комфортна зала.
момента има тренировка по американски футбол. We play a bunch of sports out here. Mostly football, we use rugby, we do track. Тръпките побиват, нали? Общинско училище. Общинско училище. Ма то тук е друго, те спортуват децата тук. Има две футболни игрища за американски футбол. Има игрище за футбол, има игрище за бейсбол, има кортове за тенис. Невероятно общинско училище, което има невероятни условия, осветление и какво ли не.